Да видим обаче какво ще се случи по време на изборния ден и цялата организация, но това на малко по-късен етап. Сега, на политическия терен, предизборен официално, стъпваме сега заедно с Ирена Тодорова и Димитър Ганев от Тренд. Здравейте и добре дошли, радвам се да ви видя. Здравейте. Какво е положението към момента, това, което виждате и така... Започва ли кампанията да прилича на една компроматна, мръсна кампания, да се варят разни неща? Ами то до голяма степен пред кампанията ни подсказа какво ще очакваме в същинската предизборна кампания. Компроматите, знаете, започнаха малко преди същинския старт на самата кампания, така че мене не ме изненада това, което се случва в момента. С други думи, ние обикновено сме свидетели на такъв тип кампании с много малко изключения, които на пръв поглед изглеждат безлични, без особен фокус, но пък често са негативни, не непременно черния пиар доминира, но пък компроматите, компроматната война, скандалите в политиката, сякаш сме свикнали с тях и не мисля, че нещо кой знае какво ново се случва. Господин Ганев? Ето въпросът е какъв резултат ще дадат, дали ще има някакви последици от тези скандали. Аз лично да ви кажа, оставам скептичен, че на някои от тези скандали, поне тези, които сме видели в последните няколко седмици, ще доведат до някаква електорална революция. Защото вижте, при тази ниска избирателна активност, която имаме в последните година и половина и която отчитаме по последни социологически данни, т.е. близки стойности от тези, които имахме като активност през 23-та година, около 2,600-700 хиляди, да, това е битка между твърди ядра. Твърдите ядра са твърди, защото те не се поддават толкова лесно на скандали. Не се разочароват толкова лесно от партията, на която симпатизират. И в този смисъл, да, възможно е да има някакви промени в рамките на кампанията на няколко процента. Не е без значение това, разбира се. Но пак казвам, да не очакваме електорална революция. Сега аз бих могъл да открехна вратата към нашето ново проучване, което ще представим утре в ефира на Здравей България. Там има една група от формации, за второ, трето и четвърто място, което се борят, които са доста сходни като стойности. И битката е ужесточена, наколкото предполагам. Битката е ужесточена и в този смисъл да, възможно е тези скандали в рамките на кампанията да дадат определена динамика на дяловете на подкрепа на тези партии, съответно да ги преподредят структурно. Но пак казвам, без това нещо да има последици, които са фундаментални. Тоест, дали едните ще имат 45 мандата или 38 мандата, нали, смятам, че това няма да реши политическия процес в страната следващата. А за конфигурациите след изборите въпросът е дали ще има фундаментална промяна, ако наистина има едно такова пренареждане. Ако ми позволите... Да, след малко ще дам думата. Не смятам, че ще има и в този смисъл някакво... Кой знае колко сериозно преподреждане е свързано с евентуален бъдещ кабинет, който съвсем не е сигурен. Защото от данните ясно личи, че мнозинство между две партии би било много трудно да се съставя. Дори да се доближат две партии до мнозинството, това би било много нестабилно и недостатъчно като подкрепа и като основа, на която се стъпва. Така че ще се търси при всички случаи трети. Вече каква би могла да бъде конфигурацията, кои са двамата, кой е третия, изглежда практически почти изключително да се направи кабинет без ГЕРБ. Така че със сигурност основният фокус на вниманието ще бъде насочен към първия мандат, който най-вероятно ще отиде в ГЕРБ. И вече от тук нататък вариантите са дали ще има някакво повторение на сглобката, т.е. подкрепата на ППДБ и Движението за права и свободи, или ще има кабинет около ГЕРБ, ДПС и друг трети, не ППДБ. Друг вариант практически поне аз на този етап не виждам. Разбира се, новите избори също са вариант. Да, госпожо Тодорова, преди да стигнем до хипотезата за нови избори, между другото Георг Георгиев ми гостува преди малко от ГЕРБ СДС и разсъждавахме над хипотезата от тези прогнози, които стоят на масата и това, което сега каза господин Ганев с резултатите от тяхната социология утре, които ще наблюдаваме и анализираме, че ГЕРБ сякаш разчитат на плурализма в конфигурацията след изборите и не са сякаш толкова
как да кажа, реалистично настроени към конфигурация с само още една партия, например, с Движението за права и свободи? Аз се връщам на това, което каза Димитър Ганев преди малко. Той е съвършено прав, като твърди, че няма очаквания и среда за електорална революция, но безспорно тези скандали, ако удрят някого, това е най-вече Продължаваме промяната и Демократична България. И не трябва да подценяваме този електорален регрес именно след ни такива скандали, каквито те търпят постоянно. С други думи, колкото и да няма корено разместване на нюансите в политиката, битката за второто и третото място не е маловажна. Защото ако Движението за права и свободи станат втори, а има такава тенденция, тъй като струва ми се, числата са съвсем малки между втория, третия и четвъртия, това поставя съвършено различен, ако искате, разказ за управление на страната. Т.е. ДПС вече излизат в нова роля, с нова претенция да участват видимо във властта. Така че скандалите не са за подценяване, защото те наистина могат да променят корено картината и последващата констелация на управление изобщо. Що се отнася до вариантите, които аз очаквам, безспорно има един печелиж в момента и това е ГЕРБ и вероятно правителство без ГЕРБ не може да се случи. Другата ми хипотеза е, че нали, втория изглежда да е най-вероятен да е Движението за права и свободи и се търси трети. Все повече ми се струва, че този трети не би бил Продължаваме промяната и Демократична България. Освен ако те не седнат на масата на преговорите като някакъв жест от Борисов и Пески, като утешителна награда да ги включат легитимно в управлението. Тук друг е въпрос, дали те биха искали, разбира се. Дали биха искали? Какви са прогнозите, чисто политологично, ако гледаме картината, след ротацията до момента? ППДБ да се съгласят да бъдат включени в коалиционно споразумение, защото подозирам, че вече всички са озрели на мисълта, че това трябва да е разписана договорка на джентълменско споразумение. Да. При преговорите за ротацията. Да бъдат включени заедно с ГЕРБ, СДС и ДПС в една конфигурация управленска. Защото в момента са основни врагове, опоненти, сблъсъци, атаки и така, червени линии се градят. Обаче след изборите... Не, бяха по-тежки врагове преди април 23-та година. Сега казвате се смекчи тази риторика, лексика. След това, тази ужесточена битка тогава се направи с глобката, а сега според мен даже ужесточението не е толкова сериозно, т.е. и двете формации остават вратичка за преговори за евентуален кабинет след изборите. Сега, разбира се, зависи от резултата, разбира се, зависи от това на кое място са поставени. Тук доктор Тодор е напълно права, когато каза, че дали единия ще бъде на второ, трето и четвърто място, има огромно психологическо значение. Ето, тя даде пример с Движението за права и свободи на второ място. Една ситуация. Възраждане на второ място. Друга ситуация. Защото тогава си представете едно възраждане на второ място. Давам го като хипотеза и като отговор на вашия въпрос. Едно възраждане на второ място би могло да направи това лепило с Движението за права и свободи и с ППДБ, аргументирайки се, че ето, ние трябва да пазим неотклонно евроатлантическата ориентация на страната, защото вече субект, който поставя под съмнение базови политически консенсуси в страната, е втори. Така че ето един аргумент, в който ППДБ могат да седнат на масата. Втори аргумент, с който могат да седнат на масата, който няма да бъде, разбирали се, вербализиран публично, е в крайна сметка да консумират доколкото могат представителството си в това народно събрание, защото конфигурация различна от тази да бъдат в коалиция с ГЕРБ и с Движението за права и свободи, т.е. алтернативно партньорство ППДБ нямат на този етап. Т.е. не можем да говорим за възможност на ППДБ след, примерно да кажем, година-две да партнират с Възраждане или пък да партнират с БСП. Нали, това изглежда по-скоро малко вероятно от днешна гледна точка. Така, доста малко вероятно. Аргумента, в който да останат в опозиция, ми се струва, че присъства, разбира се, и ще се води такъв дебат в коалицията. Поради загубата на електорат, и то приблизително около 200-230 хиляди души гласа ще загубят между априлските избори и тези, които предстоят, най-вероятно, е да останат в опозиция, да понатрупат малко политически капитал, да върнат позиции.
Вече перспективата, каква ще бъде, как ще върнат на власт, с какво партньорство стои, но все пак мога да предпочита този вариант. Не е изключен. Просто дам и двете хипотези. Избирателната активност, с нея започнахме и с твърдите ядра, които ще подкрепят партии. Обаче се замислих аз какво ще се случи с онези хора, които по някакъв начин са разочаровани. Така наречения негативен вот, сега поправете ме, ако греша в точната терминология на социологията, да. Възможно ли е да се прояви обаче този път на тези избори, да ни изненада някакъв негативен вот, който да бъде обран? А от нови играчи, имаме няколко такива, между другото, не е като да няма. Този път имаме нови играчи, стари лица, но в нови формации. Или разочаровани от една партия да се насочат към друга? Според мен ние нямаме условия за такава ситуация. Апропо, за съжаление, демокрацията стимулира най-вече негативния вот. Той винаги е против, не е за. Но протестния вот, според мен, ще отиде най-вече в не подкрепям никого. Много това повече, да отколкото в партия, не подкрепям никого или в ниската избирателна. Според мен е по-скоро там би се концентрирало това протестно поведение на гражданите, които са активни и гласуват. Тези по-малки формации, разбира се, те имат някакъв потенциал на ръба са да влязат в парламента, да бъдат парламентарно представени, но вижте, хората се мобилизират, когато имаме така наречените проправителствени партии, които имат, как да кажа, могат директно да влязат в управлението на страната. Тоест има такъв заряд голям. Тук нямаме да наблюдаваме такъв сюжет, нито при Солидарна България, нито при Синя България. Вероятно, някаква подобна мобилизация можеше да се случи около нов проект на президента Румен Радев, но в момента нямаме условия за катализиране на този протестен вод през някакъв нов политически субект. Що се отнася до Възраждане, аз мисля, че те, например, са си стигнали потенциала и там допълнителен протестен вод едва ли бихме могли да привидим да се активира по някакъв начин. Така че или няма да гласуват, или ще отбележат не подкрепям никого. Господин Ганев? Аз съм практически напълно съгласен с това, което беше казано. Като мога само да очертая някакви рамки на този протестен наказателен вод, който ние мерим вече повече от една година. Той е на особено високи нива, но не се вижда носител, който да може да го мобилизира. И на тези избори, вероятно, няма да има такъв. Но това е от порядъка на от около 800 до 1 000 000 гласа. Това е преобръщащо партийната система практически. Но понеже много се фиксира винаги някак си вниманието върху един конкретен човек, имам пред върху президента Радев, ако има възможност той да мобилизира този протестен потенциал, той може да го мобилизира само по един единствен начин. И то е ако застане той лично начало на политически проект, което вече прави ситуацията малко по-сложна, защото това означава оставка от поста на държавния глава. Отмина ли обаче този момент? Много интензивно говорихме, сигурна съм, че си спомняте, да, може би и с вас да сме го коментирали в студиото. Момента, в който се анализираше дали ще скочи сега преди изборите или някъде там напред във времето. Очевидно няма да скочи сега. Вече е ясно, да. Въпросът е до колко близко обозримо бъдеще наистина е възможна една такава хипотеза. Да видим президента Радев предсрочно да прекрати мандата си и да влезе на политическия терен. Тези неща не зависят и толкова от него вече, защото ако той прекрати предсрочно мандата си и слезе от поста на държавен глава, той трябва да има дата за нови избори. Тази дата за нови избори няма да зависи вече от него след 9 юни, защото ще зависи от мнозинството потенциалното мнозинство в Народното събрание. Хубаво, okay, потенциално, да. Така. Така. Не знам дали ще има такова. То вече нищо не знаем със сигурност. Но само да направя едно уточнение. Да. Понеже говорим за президента Радев, за неговия потенциал, протестен потенциал имаше и 2020-2021 година по време на протестите. Около 65% от българите, близо 2/3 подкрепяха тогава протеста и търсиха някаква политическа алтернатива на Борисов. Намериха ли я в лицето на един човек? Не, категорично. Отговорът е, че тогава политическата алтернатива беше припозната през няколко субекта. Това беше Демократична България, Има такъв народ, впоследствие Продължаваме промяната, Изправи се мутри вън в първите два избора. Виждате, изборявам 3-4 субекта, които бяха носители на тази политическа алтернатива. Никой не дава гаранции, че следващата политическа алтернатива, евентуално алтернатива на следващото мнозинство, потенциално,
ще бъде от една фигура. Потенциал има, но това не означава, че той ще бъде мобилизиран от един субект. Да, не забравяме, че Има такъв народ бяха първа политическа сила, така че там имаше катализиране на тази енергия до голяма степен, въпреки че си прав, нали, че се разбиха в множество проекти. Но протестна енергия носеше и Демократична България, Има нова тогава. Аз мисля, че така не, че отдавна сме в ситуация, в която българските граждани няма да дадат еднолично властта на някого. Тоест няма да има такава силна енергия спрямо един човек, въпреки че Димитър Ганев е съвършено прав, като казва, че политическия избор у нас е строго персонифициран. Тоест ние разглеждаме политиката през конкретни лидери, лица и имена. И там, където имаме множествено лидерство, винаги наблюдаваме и тези регреси, които до голяма степен се виждат в Продължаваме промяната. Но има един друг сюжет, политическите кризи, в които ние се намираме, и тази очевидна промяна на политическия елит, у нас създават една непредвидима среда. С други думи, не съм сигурна, че момента на Румен Радев е отминал, защото политическите партии в момента постоянно катализират процеси, които отварят терен свободен, именно за тези 800 000, 1 милион, 1 милион гласа. Така че явно се търси новия спасител, но не е момента, в който той да се заяви публично. Добре, финалните ви думи какви са? Ами... Може да гледаме и към утрешния ден, когато всъщност ще видим първата социология в предизборната кампания официална на Тренд. Ами, тази ще завърша с това. Нали, очакваме някакви, кой знае колко революционни промени от тази социология. Общо взето, това, което ловихме в края на април, ни публикувахме между другото поручване по поръчка и на Нова Broadcasting Group. Ние тогава уловихме основните тенденции и фактически структурата на тази подредба не е много по-различна от това, което имаме сега като данни. Аз искам да кажа нещо малко по-философско, и то най-вече някакъв апел към гражданите да не смятат, че края на изборния ден е някакси решаващ за цялата ни политическа констелация, защото до голяма степен политическото ни участие продължава и след това. Да търсим отговорност от тези, които избираме, да сме постоянно на штрек, да сме коректив и не само през тази негативна политизация, да бъдем и по-критични към тези, които ние избираме, а не само към тяхната опозиция. Благодаря ви много за този разговор. Ще ви очаквам отново. Утре с интерес ще проследим, разбира се, и данните, които ще ни представи агенция Тренд и в ефира на Твоя ден. Уважаеми зрители, реклама. И след рекламата ще избягаме от политическия терен. За кратко, разбира се, няма как за повече. Ще си говорим за отново фалшиви новини в случая за лекарства от името на доктор Людмила Емилова за отслабване. А веднага след това пък ще си говорим и с колегите от Факт Чек за други фалшиви твърдения, свързани пък с учебниците у нас. Останете с нас до 12.